хора, аз съм Spaceman. Това е първи епизод за фермата, че нещо е много дълъг. На миналия епизод притеснявах се да не ми се изключи компа, защото както знаете, ако прекаля с ако е повече от 12 минути компа ми се изключва. Това е втори епизод на фермата. При мен е UG02. Кажи здрасти. Кажи здрасти. Здрасти хора! Преживявам огромно бой с скелет, който почти ме разряза. И съм целия в стреле. Това ще ви кажа. Пазете си главите от скелети. Добре, се върна. О, мага, как се спазва чичето? О, крипър! О, крипър си един хит с ръка. Нагоре. Айде, така. Ти отиди ли да вземеш вода, скелет! Къде мириш? Рози, телепорти ма! Опа. Много сори, че те праснах. За миг си помислих, че ще... Гейте го бе, целия надупчен от стрели. Ешко, беше го стрелю, Намерихте 12 кол, 9 редстоун и 4 айрон. Знам. Иди за вода. Имам 3 кофе вода в момента. Ето ти ги. Мисля, че малко скучно да гледам хората как се прави фирма. Помагай. Така. Сега ще ми трябва дърт. Да, ти ми даде кофите, окей. Хора, извинявайте за как изглеждам на дупчен от всякъде. Да, това е таралеж бе хора, ви какво знаете, това е таралеж. Добре, сега. Как 48 бе? Как може, нямаме дърт? Нямаме дърт. Зад тебе е дърта, хвърли го. Нямаме дърт бе брат. Зад тебе е дърта, хвърли го. Къде го хвърли бе? Зад тебе. О. Аз си викам, не може да бъде, нямаме дърт. Мога ли да намеря още дърво, защото имаме нужда от това. Имаме нужда от много дърво. Ой, чай да втъка с това. Така. Отивам за малко дърво. Дай ми малко дърво. Си взема я братвата и ще трябва за малко. Айде. Това ще взема. Може да ми трябва. Тъй. Как ще поставя водата? Ще се дървета, ще се Добре, че равината е близко до гора. Добре, това беше епик фейл. Колко много дърво насложих. Така, това тук. И дължичкото и дърво. Така. Окей, 3 кофе с вода, какво да сложа дърта. Имам 15 дървета такива. Сапленки? Сапленки 12, колко сапленки трябва че имаш? Имам 19, имам 20 такова необработено дърво. Обработи го, то няма ни трябва много. Най-много ще оправяме къщата. Ще се пяма. Не брат ми. Сложих... Мислих, че сложих дърт във въздух. Добре, това цепи не направи. Ако се чуете защо го правя така без място за вода, сега ще покажа един трик. Я искам да го видя.
Така, слагам тая вода, нали? И тая вода може да напои това цялото, даже може и повече, май. Идвам. Тук съм. И остава само да взема тази копа. Така, сега го засеяме. Имам 2 стъка такова дърво и 12 допълнително. Така, мисля това да го правя. И да свършим епизода. Добре, ето виждате, то вече се напои. Но ти може да се прави в новите версии. Така. Зато аз си мисля, че светлината не им стига. Яда едно колосо. Чакай. Да, едно колосо. Нямам. Ай, понеже съм пекан си изкопаем. Ама. Къде взема? Аре, ще взема 2. Имам 3 стълби. Колко? Ето ти къбостон. Валям го през тебе за тебе. За тебе. Шиклунната стъпка. Да, окей, взех. Изглежда съм напоял. Опа. Окей, явно само дъска мога да се напълня. Този дър трябва да взема. Сега много. До и 36 появя. Че, къде са ми кирките? Добре, ще ги довърша спокойно. Добре, защо не мога да взема вода, бе? Ще ми трябва и къбостон, за да направя стълбищата. Лаги. Така. Трябва ми торчо, винаги забравям по нещо. Ама не е снимам странното усещане, че светлината не е стига. Да, ето затова взех. Кобостон! Така. И сега тъй. Аз стрелите ме накрая. Охо, само се чух и стигнах 9. 10. Окей, засадих го. Аз нищо ме би. Тъпо зомби. Може да го изкопая, го направя дък. Да, тя си не ще изкопая. Крипър! Сък ме дик. Лош крипър. Добре, тук може да зомбито изкопая. за нищото. Ога. Сега трябва да сложим една врата само. Фак! Чекай, ти ще ме телепортнеш ли? Що тъп скелет ме свали? Телепортни ме. Каквяйте ми изгуби. Абе, ей! Се изгубих малко, бай. Вземам меч. Каквяйте ми изгуби. Малко яки. Много би изгубих. Слиза. Тъп скелет, то ще го прибия доста тъп скелет. Да, валя чудовища! Не иска да не смислите петърските. Валя чудовища. Ето ги стълбите. Раната се оправя винаги с шмунка. Ето. Раната се оправя винаги с шмунка. Така. И тук е така сложа вратата. И там да сложа вратичката. Добре. Крипър!
къде се спомвате, ма? Добре, Крипъри. сега може би аз ще отида в мината. Ама как нямам торчове. Как? Ще направя един меч. Тъпете ще взема скелети, ма. кастирка. Гордо това ще ми трябва. Мечкирка. Така искам да видя където стъпя скелети, само ма мири. Не Аз там, още нямам поръчки, ще се правя. където скелети? А, пак мосари! Господ, не паднах във вода. Крипър! Добре, че падна в капана. Фак, нагоре, нагоре! Да, човек, пада чудовище от небето. Човек, един въпрос. Не взим, всъщност един съвет. Не взимай айран глупости. Тъй. Как се пишеш? Уикър 19. Кембра. Добре. Аз ще плътна. Само не ме би. Изгубих малко айтеми, фук. Ах ти, че глупавите ти скелети, крипъри. Омага, аз съм много зле.